Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Според „Движението за права и свободи“ смисълът на тази дискусия е как финансово да подкрепим системата на здравеопазване, българските лекари и оттам българските пациенти в тежката ситуация, в която се намира страната във връзка с COVID-кризата. И понеже бюджетът на Националната здравноосигурителна каса е финансов план, ние няма как да вземем информирано решение, без да сме запознати с отчета на Националната здравноосигурителна каса по отношение на изпълнението на бюджета към 6-месечието. И затова благодаря на управителя на Националната здравноосигурителна каса, професор Салчев, за това, че тази информация, макар и в последния момент, в Комисията по здравеопазването беше представена. Защото без да сме наясно с изпълнението на бюджета към месец юни на тази година, трудно можем да вземем информирани решения за това по какъв начин да подпомогнем системата на здравеопазването. А че тази система има нужда от подкрепа, едва ли някой от тази зала има нещо против. Искам да припомня на народните представители, че в бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2021 година са приети 5 милиарда 341 милиона и 312 хиляди разходи и трансфери. И сега големия въпрос е дали тези средства са достатъчни или дали е необходима актуализация на този бюджет. Във всички случаи системата на здравеопазването трябва да бъде въоръжена с допълнителен финансов ресурс, който да може да подпомогне системата с гъвкави решения да се преодолеят всякакъв тип препятствия. В момента предвидените средства за актуализация на бюджета на Националната здравноосигурителна каса в размер на 124 милиона 500 хиляди, като приходи и разходи са разчетени. Тук преди малко в дискусията беше казано, че приходите от тези 105 милиона, както заяви министъра на финансите в предварителната дискусия при изслушването на тримата министри, са като преизпълнение на приходите от осигурителни вноски. В мотивите обаче на законопроекта за актуализация на бюджета на касата е записано, че тези приходи са за сметка на предстоящо преизчисляване на пенсиите и оттам увеличаване на осигурителните приходи. Не е важно откъде ще дойдат осигурителните приходи, важното е на този етап по какъв начин ще предложим разпределението на тези допълнителни финансови средства. Връщам се отново на отчета за 6-месечето за изпълнението на бюджета, защото там наблюдаваме едни много интересни числа. На първо място, положително бюджетно салдо в размер на около 127 милиона, което означава, че управлението на финансови ресурс на Националната здравноосигурителна каса става по правилата, които са заложени в законите в системата на здравеопазването. На следващо място, по отношение на здравноосигурителните плащания, изпълнението е 47,8%, в това число за болнична помощ 43,7%. Което означава, че има и допълнителен резерв, освен тези 134 милиона и 500 хиляди, 124 милиона и 500 хиляди, които да могат да бъдат използвани в условията на криза. Искам обаче да обърна вашето внимание на няколко от предвидените разходи, за които колегите преди малко споменах. На първо място, по отношение на прословутите 10 милиона за административна дейност, за издръжка на административната дейност на Национална здравноосигурителна каса. Уважаеми колеги, тук влизат разходи за обезпечаване на сигурността на информацията, разходи за закупуване на Европейска здравноосигурителна каса. Въобще не е сигурно дали за тези разходи не прозират непрозрачни финансови интереси. Не можем да го докажем, но при положение, че в условия на криза се предвиждат 10 милиона за административна издръжка, трябва да сме много наясно по какъв начин прозрачно се изхозват тези допълнителни средства. И нещо допълнително към тези 10 милиона, съдебните разноски по постъпили изпълнителни листове 3 милиона и 800 хиляди. Това са така наречените надлимитни дейности на болниците. Уважаеми колеги, от тази трибуна през последните 4-5 бюджета на Националната здравноосигурителна каса сме правили предложение за отпадане на лимитите в болничната помощ и на регулативните стандарти в извънболничната
подчертавам, в извънболничната, а не в доболничната помощ. Това, което сме предлагали, не беше прието през годините и сега сме свидетели на факта, че в периода 2015-2018 година са натрупани тези задължения, които, забележете, не са предвидени в бюджетите, но са проверени, изпълнени и задължително трябва да бъдат изплатени, защото това трябва да става след съдебни решения, след като бюджета може да предвиди всички тези разходи предварително. В условия на криза е изключително важно разходите да бъдат приоритизирани. Защото ако приоритетите не са насочени към здравноосигурителни плащания, тогава остава въпроса защо тези административни разходи, които се предлагат сега, не са предвидени в редовния бюджет. Защото те са регулярни разходи и няма как да бъдат включени в рубриката кризисни разходи. Това е забележката ми към тези 10 милиона. На следващо място по отношение на средствата за поставяне на ваксини. Важен е въпросът дали това ще бъдат платени като трансфер от бюджета на Министерството на здравеопазването или като здравноосигурителни плащания, но още по-важен е следващия въпрос. Дали тези 14 милиона за здравно осигурение, 5 милиона за здравно неосигурение, още 19 милиона, ще доведат до очаквания ефект? Аз искрено ще се радвам, ако в оставащите 3 месеца 1 милион и 900 хиляди български пациенти, български граждани се вакцинират и се възползват българските лекари и служителите в РЗИ от тези 19 милиона лева. Дано този разход да бъде изпълнен, защото той ще бъде полезен за системата на здравеопазването. И сега, както се нарича гвоздея на програмата, тези прословути 120 милиона. Уважаеми дами и господа народни представители, вижте какво пише в член 29 алинея 3 на Закона за здравно осигуряване. С бюджета на Националната здравноосигурителна каса, а не с решение на надзорния съвет на касата, се определят диференцирани разходи за здравноосигурителни плащания. Точка. Диференцирани разходи, а не 120 милиона, които да се дадат в... Уважаеми колеги, ние всички бяхме против това джипката да разпределя разходите. Сега определяме нова джипка. Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Само че тази джипка вече е с 9 места. Защото членовите на надзорния съвет са 9-ма. Трябва ли на 9 човека, от които 4-ма представители на държавата, да дадем възможността да разпределят под собствено усмотрение, без методика, без ясни правила, 120 милиона лева? Ето това е големия въпрос, на който предложенията между първо и второ четене трябва да дадат отговор. Това е изключително важно, защото средствата, пак повтарям, трябва да бъдат приоритизирани, трябва да бъдат за здравноосигурителни плащания, трябва да бъдат изразходвани прозрачно, за да могат да стигнат. Надяваме се от нашата парламентарна група, че между първо и второ четене ще бъдат направени предложения, които да направят ефективно действащ закона за актуализация на бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Благодаря ви, господин Адемов. За реплики? Не виждам. За